Европейските пазари днес са в зелено. Да научим повече от Джо Истън, който се включва от студиото на Bloomberg в Лондон. Здравей, Джо, радвам се, както винаги, да ти видя какво ново. Здравей, Делян. Европейските пазари леко се повишиха във вторник и се насочват към най-дългия си победен ход от 2013, след като инвеститорите възприеха подобрената перспектива за рисковите активи. Сток 600 се повиши само с 0,1% към 11 часа преди обед лондонско време. Ръстовете бяха водени от технологичните и индустриални акции. Рисковите активи, като тези, които падат под обсега на регулаторния натиск в Китай и предсрочното оттегляне на стимулите и оплашиха пазарите. Петъчната реч на председателя на Фед Джером Пауъл обаче успокои инвеститорите, че Централната банка няма да бърза с повишаване на лихвите. На фона на усилията на Европа за повишение на вакцинациите, основният индекс на континента се насочва към 2,5% ръст за август. Това е най-много от март. Все пак туристическите развлекателни акции се понижават днес, водени от авиокомпаниите, след като Европейския съюз гласува да върне отново ограниченията за пътуване от Съединените щати. При отделните акции производителя на хигиенни продукти Бънцъл поевтиня, след като търсенето, водено от COVID, започва да отшумява. Просъс бе сред най-големите печеливши, след като прие да купи индийски компания за онлайн плащания BillDesk за 4,7 милиарда долара. Това ще е най-голямото и придобиване. Долара отслабна, американските държавни облигации останаха стабилни и доходността по 10 годишните търгува на 1,28. Петрола се понижи, след като трейдерите започнаха да оценяват перспективите за повишаване на производство от ОПЕК плюс. Zoom се понижи 17%, след като компанията даде знак, че търсенето може да намалее с връщането на хората в офиса. Това трябва да знаете до момента. Желая ви приятна седмица. Thank you so much, Joe.